Говорителят на Иран заплашва през сълзи, след като атака на Съединените щати срещу ирански войски остави 7 войници мъртви и стотици ранени. Полковник Ебрахим Зулфагари, говорител на Централния генерален щаб, се появи с разтреперан глас. След като американски атаки удариха войски, командни центрове, противовъздушна отбрана, ракетни позиции и структури, свързани с контрола над Ормузския проток. В името на Бога, милостивия, състрадателния. Престъпната Америка продължава със своето своеволие и създава несигурност в региона. Първо, потвърждаваме, че при никакви обстоятелства и по никакъв начин няма да позволим на Съединените щати, като чужда и извънрегионална държава, да се намесват в Ормузския проток. Това е непреодолимата червена линия на Иран. Ако последните заплахи на президента на арогантните и глобалистки Съединени щати да атакуват инфраструктурите на Ислямска република Иран чрез своята нашественическа армия бъдат осъществени, всичко онова, което заради благородството на Иран все още остава непокътнато, т.е. цялата инфраструктура в региона, ще бъде смазано под стоманените удари на могъщите въоръжени сили на Ислямска република Иран. Fox News подчерта, че ирански военни са били тежко засегнати при новата серия бомбардировки. Най-сериозното потвърждение дойде от иранската държавна телевизия. Щабът на 388-ма механизирана бригада в провинция Систан и Балу, Систан, е бил ударен от поне 13 ракети. 7 военнослужещи загинаха, а други бяха ранени. Ще атакуваме със сила тази вечер, ще атакуваме със сила утре вечер, ще атакуваме със сила и следващата вечер. Нанасяме им много силни удари. Те трябва да бъдат победени. Трей Ингст разговаря с президента. Вчера тази офанзива започна и сега има атаки през деня, докато досега бяха само през нощта. Освен Персийския залив, има граб наречен Бампур, точно там, където е тази червена точка, който се намира на около 120 мили от Оманския залив. Казармата на армията там беше ударена. Казват, че 7 ирански войници са загинали, а поне 250 са били ранени в същия район, където блокадата беше започнала преди около месец и половина. Тя беше възстановена отново. Сентком вече съобщи, че 2 търговски кораба са били пренасочени от 4 часа след обед вчера. В този контекст Зулфагари заплаши да унищожи обекти в целия регион, ако Доналд Тръмп нападне мостове, електроцентрали и други точки от иранската инфраструктура. Атаките придобиха нов ритъм на 15 юли 2026 година. Централното командване на Съединените щати обяви офанзива в 6 часа сутринта по източно-американско време, последвана от друга операция в 3 часа след обед и от нова вълна през нощта. Последователните удари поразиха командни центрове, системи за противовъздушна отбрана, ракетни съоръжения и дронове, както и крайбрежни наблюдателни пунктове. На остров Гранде Тумбе американските сили използваха високоточни боеприпаси срещу крайбрежни отбранителни системи и обекти, свързани с крилати ракети. Офанзивата се проведе през деня и нощта, оказвайки натиск върху иранските екипи и затруднявайки реорганизацията на военните структури. Ударът срещу механизираната бригада обяснява защо изявлението на Иран беше толкова остро. Подразделението оперира с танкове и бронирани превозни средства в стратегически район в югоизточната част на страната. Държавната телевизия съобщи, че сред загиналите има новобранци и кадрови военни. Съединените щати вероятно са изстреляли поне 13 ракети срещу казармата. Атаката не беше представена на Вашингтон като самостоятелно действие, а като част от кампания за отстраняване на средствата, използвани от Иран срещу кораби, пристанища и търговски маршрути. Техеран отговори с заплашителни думи, защото загуби хора и техника именно в сектора, който трябваше да поддържа способността му за съпротива на юг. Зулфагари заяви, че Ормузският проток е червена линия и че Иран няма да приеме намеса на Съединените щати в морския проход. Той заплаши да смаже регионалната инфраструктура, но Тръмп изпълнява обещанието си да атакува ирански мостове и електроцентрали. Той също така заяви, че следващия отговор няма да бъде само равностоен, а по-силен, по-широк и по-разрушителен.
Изказването се опита да покаже увереност, но разкрива нарастващ натиск върху иранското военно командване. Вече няма ограничения. Това, което се случва от страна на въоръжените сили на Иран, не е равностойна ответна мярка, а по-силен удар. Ще бъдат нанесени удари, които ще бъдат по-интензивни, много по-обхватни и по-опустошителни от всякога. Огънят на яростта на народ, който никога не се е предал, ще погълне и изгори агресора. А окончателната и абсолютна победа идва само от Бог, всемогъщия, мъдрия. Той не може да спре всички вълни от американски удар и се опитва да повиши политическата и икономическата цена на офанзивата, заплашвайки съседните нации, които приемат сили на Съединените щати. Посланието беше насочено директно към Бахрейн, Кувейт, Йордания, Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства и Оман. Американският натиск напредна навътре на 16 юли 2026 година. Иранската държавна преса потвърди нападения в провинция Семинамбур, район свързан с производството на балистични ракети и космическата програма на режима. Части от летището Сенан Семинамбур са били ударени според държавната телевизия ИРИП без официално потвърдени попадения в жилищни квартали. Имаше също съобщения за експлозии близо до Техеран и за операции в провинции като Рамадан, Ормозган, Кузестан, Лурестан, Маркази, Марказе, Систан и Белуджистан. Географският обхват показва, че офанзивата не е ограничена само до крайбрежните батареи. Вашингтон се стреми да удари мрежата, която произвежда, съхранява, открива и изстрелва оръжията, използвани за поддържане на Ормузския проток под заплаха. Морският спор стана още по-сериозен, след като два танкера на Обединените арабски емирства бяха ударени от ирански крилати ракети в териториалните води на Оман. Корабите Момбаса Б и Ал Бахия преминаваха през южните коридори на пролива, когато бяха нападнати. Индийски член на екипажа загина, 8 души бяха ранени, а други работници трябваше да бъдат евакуирани. Корпусът на Ислямската революционна гвардия пое отговорност за атаката. Изборът на целите показа, че Иран възнамерява да удари и алтернативните операции, използвани за намаляване на зависимостта от преминаването, контролирано от режима. Ефектът вече се забелязва в търговския трафик. Източници от морския сектор казаха пред Reuters, че някои компании отказват преминавания, водени от американските сили, защото смятат риска за висок. Страхът на командирите показва, че Техеран все още запазва способността да изстрелва ракети, да пуска дронове и да излага цивилни екипажи на опасност, дори при интензивни бомбардировки. Тази несигурност обяснява защо Тръмп възобнови морската блокада срещу иранските пристанища. Американските сили също така удариха и извадиха от строя танкера Белма, плаващ под флага на Кюрасао, след като корабът пренебрегна предупрежденията и се насочи към остров Карк, основният терминал за износ на ирански петрол. Според американските военни, самолет е стрелял по комина на кораба, за да спре неговото движение. Доналд Тръмп не обяви публичен срок за Техеран, но предупреди, че иранците знаят какво трябва да направят и че е по-добре да се държат добре. Президентът заяви, че режимът иска да преговаря, защото усеща тежестта на дневните и нощните атаки. Джейд Ванс очерта важна граница на тази ескалация. Вице-президентът заяви, че Съединените щати няма да изпратят 150 000 войници, за да свалят иранското правителство. Според него, смяната на режима зависи от народа на Иран и американската армия няма да свърши тази работа вместо иранците. Така че, ако иранският народ иска да се изправи и да промени своето правителство, това зависи от тях. Но няма да изпратим 150 000 сухопътни войници там, за да насърчим смяна на режима, освен ако самите хора на място не искат да постигнат този резултат. Сега няма да изпратим войските по никакъв начин, но като предлагате да изпратите войските, вие на практика казвате, че американската армия трябва да свърши работата вместо иранския народ. Вече не се занимаваме с това. Ние просто не се занимаваме. Позицията показва, че Вашингтон възнамерява да използва въздушна и морска мощ, без да повтаря дълга сухопътна окупация. Уанс също предупреди, че една инвазия може да доведе до колапс, бежанци и разрастване на насилствени групи, както се случи в Либия. Иран реагира с ракети и дронове срещу обекти, свързани с Съединените щати в Бахрейн, Йордания и Кувейт.
До разпространението на първите информации, властите в тези страни не бяха потвърдили сериозни щети или нови жертви при тези атаки. Хусите, съюзници на Техеран в Йемен, също изстреляха ракети и дронове срещу летището Аба в Саудитска Арабия. Това действие засили опасенията, че режимът може да се опита да отвори още един фронт на натиск в Червено море и протока Баб ел Мандеб. Тя показва, че Иран трябва да разпространи заплахата, защото собствените му военни центрове са под удар, един след друг. Техеран трябва да реши дали ще продължи да жертва всичко – войски, инфраструктура и влияние, за да запази контрола над протока, или ще приеме преговори под натиска на американските бомбардировки. Благодаря ви много, че гледахте това видео до края. Подкрепете нашият проект и направете финансов принос чрез Pix ключа, който се появява на екрана ви. Ние сме независим канал, съсредоточен върху това да ви държим информирани и да ви казваме истината. Вашият принос ни помага да продължим да съществуваме.